колко ти е голям? Въпроса на деня. Мислех, че съм добър в секса, докато не разбрах, че всичките им бивши са имат астма, астматички са. Не очаквах да отидем чак там. Дами и господа, много шум за водещия на шоуто Петър Евтимов! Добър вечер, хора! Много се радвам да ви видя. Добре дошли в Червената къща. Поредното издание на Червен микрофон. Чуваме ви, казвате спрете с тия толкова, не разбираме защо го правите, но не. Ние пак сме тука. Бенда е тука, ево момчета, благодаря им много. Едното момче се тръгне, не знам дали вижте. Имаме проблеми с бюджета, имах сако предния път, едното момче го няма, ще видите. Все по-камерно ще става с месеците. Тая вечер сме подготвили два много специални гости, а именно хората, с които правим Червения микрофон, Любо Жечев и Филип Къдравия. И отделно от това имаме цели 10 записани човека. Имаме лица, които познавате, имаме лица, които никой от нас не познава. Има някакво момче, което идва от някъде си от провинцията и чакаме да дойде, не знаме дали ще успее да дойде. Много се радвам, че ти хареса това, братле. Това вече точно за тебе. А сега искам да посрещам първия ни гост, първия ни панелист, най-къдравия комедиант в България, може би. Даже не съм сигурен това, но може би един от тях. Силни аплодисменти за Къдравия! Дайте му да чуе. Заповядай, Миро, ще те изчакаме. Без тебе няма да почнем. Смея се, защото тази вечер сме подготвили една изненада. По принцип започваме с победителя от предния път, или с комедиант, или с нещо такова. Обаче тази вечер ще започнем по коренно различен начин. Затова, освен че поканя следващия ни гост в панела, ще покани първия ни комедиант на сцената тази вечер, който за първи път в живота си ще прави стендъп. Така че дайте му всичката подкрепа, на която сте способни, или му се подиграйте. В смисъл, имате винаги втората опция. Силни аплодисменти за първия комедиант на сцената тази вечер, Любо Жечев! Хората често предполагат, че щом съм висок, умен и богат, значи и хуя ми е голям. И се прави. Винаги съм се борил на страната на истината, но трябва да ви кажа, че е много трудно да ви вярват, когато инициалите ви са ЛЖ. За онези от вас, които не знаят, аз стоя зад 88 джуджета, защото ако стоях пред тях, щях да закрием половината, защото са ниски, аз съм висок и когато застана отпред, просто няма да се виждат. Да. Аз имам много бизнес идеи, ако бях Ивелин Михайлов, което не си го пожелавам, но все пак ако бях Ивелин Михайлов, първо щях да помоля инвеститорите да дадат още пари, след това още малко и щях да ребрандирам исторически парк, щях да му сменя името, щях да го кръстя исторически пранк, за да може да има нещо историческо. Доста смешно, знам. Така е. Между другото, трябва да ви кажа, докато сме на темата за исторически парк, че посетителите на исторически парк за една година са точно като вас. Долу-горе 40-50 човека, 10 от които са от персонала и всичките крайно незаинтересовани. Тия 3 минути нямат край. Сигурно бившето ми гадже точно това си мислеше, когато последния път правихме секс. Ма то нормално с това голям хуй. Как да издържи? Имам си вода свобода, между другото. Аплодисменти, поне за нея.
Единствената причина да нямам още бранд за хляб е понеже не съм разбрал с какво се римува. Хляб, мляб ще да върви във Варна, но до там. Ние се борим за национално ниво. Така. Това е за сега. Още ще помисля. Това ми го е писал Къдравия, когато ми пращаше тези смешки, които чухте преди малко. За съжаление не измисли нищо друго. Това беше от мен. Аз реших, че ако ще съм жури, трябва първо на мен да ми се смеете, за да мога след това аз да имам някакви очи да се смея на хората, които ще излязат тук. Няма да повторя, така че благодаря, че бяхте толкова търпеливи и успех на следващото. Преосмислям това, което... Ще го сънуваш това, не, ще те държи буден тая вечер, много вечер поред. Ох, ужас. Добре. Много ми хареса публиката на този в момента, който просто са навътре в столовете си. В крайна сметка, тук нататък много по-лесно ще се получават нещата на следващите. Абсолютно. Добре откри. И също така ми хареса, че накрая стана ясно, че все пак това е някаква групова усилие, смисъл помагали сме, писали сме шеги, организирали сме се и това е най-доброто, което сме способни. Това беше, да. Но пък формата има блестящо бъдеще. Абсолютно. Такъв водещ. Така ми се някакво се бърка с такива организатори и такъв водещ. А ти все пак... си извинаш ние микрофон, това е супер яко хора, благодаря си, стига нямаше нужда. Аз иска да ви питам нещо друго. И това е защо правим това шоу. И сега ще ви обясня, защо ви питам. Аз знам историята само до някъде. Моята история, че микрофон започва последния начин. Бях един ден в Кева и си видях с Любо Жечо, той вика, искаш ли да водиш едно там нещо, да че правим, не съм много сигурен какво е. И аз викам, добре, защо? И той вика, не знам, аз не те познавам, аз не знам кой си. Обаче Къдри ви е казал, че си готин. Това е моята история. Аз така се скачих към върха. Съжалявам от тогава всеки един ден, който... Мисли, братле, мисли. Договор е за 10 години, така че ще е микрофон. Накрая ще съм сам просто в една къща, която се руши. И с огън пред мен, който съм си направил в кашони. Ще караме до 5-ти епизод, ама нека да опитаме. Може Къдравия да каже. Буквално Любо каза, искаш да направим едно нещо като Тайни Деск към България и едно нещо като... Шил Шмони. Като Кютониум в България и казаха ми, добре, щом трябва, Петър. Това ми беше отговор, защото не искам сам аз. Да, защото търси някой такова книжки, в смисъл досаден. Да. Между другото, той каза, че ще се справиш много добре с това. Чакаме го още това. Още го чакаме, наистина. Но в смисъл не бързаме. Четвърти епизод. Да. Чакаме поне 2000 гледания да направим в YouTube и почваме. Айде, сега си помня всички публиките да го гледат това по 5 пъти, като се прибират вкъщи. То там са ни тези 200 ги правим. Добре, питва се да правим. Но да, другото нещо, защо аз се кефя на този формат е, защото по принцип... Другото нещо. Това е едното, това беше едното. Да дързаем. Другото нещо е, защото всеки започва от Open Mic. И аз съм започнал от Open Mic, харесвам и този формат. Само, че в момента... наистина ли само вярвате, че тук някой ще излезе истински стендъп комик? Между другото, ти предния епизод гледа ли го? Внимава ли? Бях тук, да. Момчето, което днес ще направи 5 минути, за мен си има бъдеще в стендъпа като цяло. Има 2 минути бонус. И също така, поизмете с най-големи хейтър, човек, който плаща червен микрофон. Не знам с какви очи след този стендъп да го направим, но добре, ти си знаеш най-добре. Но... поне може да си позволим да го изрежем в YouTube след. Не. Аз мисля, че не може да си позволим, защото трябва да си направим времето, така че... Да. По-скоро ще го нарежем на малки рилчите, които се въртат и да... Спонсор ще пише отгоре. Едно да не гръмне харда нещо на сървъра. Да, Господи, изчезна част от записа. Добре, ти кажа, че почна от Open Mic. Разкажи малко повече за това. Си говорих тип, аз съм пиян в колата ти и ти ме караш обратно от Бургас към София след шоу. Трезвен. Да, има типаш такова. Аз съм такъв, нали, нямам пари да платя. Той аз започнах с Open Mic при 8 години. Една бивша приятелка имаше рожден ден, нямах пари да й подаря нищо и реших, ще се изложа. Както направи Любо сега, ама беше по-добре, между другото мина, доста по-добре. Но да, тогава не го спечелих Open Mic, станах втори, никой не съм печелил Open Mic, винаги съм бил втори. Но ме взеха в... Благодаря. По-доброто. Къде те взеха? В Comedy Club София, но после... Също питам, къде си бил на Open Mic? Ами да, там, но 6 години по-късно ето ме в Inside Joke, по-добрия клуб. Да.
Факти. Но нещо, което не ми харесва в... ето сега ще съм аз хейтера. Нещо, което не ми харесва в Open Mic формата, който се води в момента от Inside Joke, е, че и комедианти участват всеки път. За мен това не е Open Mic. И затова реших и аз да дам нещо на Open Mic обществото, като направим това. т.е. с теб Open Mic е само бълъци. Да. Аз съм там за кринджа, човек. Аз съм там. Аз като имам нещо ново като шега, си го казвам на шоу, болзди, пък стане, ако не, ще го сънувам и аз. Като Любо. Това ще преживея и аз. Това според мен е най-лошият съвет за моите комедианти, но да, следите го. Като имате професионално шоу, на което хората са платили билети за да ви гледат, дали са от парите, които си изкарали с пот на челото си и искат просто да разпуснат и наистина се смеят, тогава поръчате една нова шега за баща ви, дето е бил по пишка. Да. А ако не стане, няма проблем за тяхна сметка. Аз така го правя, няма проблеми, но да, това давам аз на Open Mic обществото и смятам, че окей. Супер е, и аз мисля, че това ще по някакъв начин е есенцията на червения микрофон, което е, аз така обяснявам на приятелите ми, като ме питат какво е това. Това е, примерно в Music Idol, Те са го гледали? Аз мисля, че ще кажеш, кои са приятелите, така че се радвам, че да, гледали са го всичките двама от тях. Това са тия две гледания, деца качиха с нощи. Това са, ако си спомняте първи Music Idol, половината от хората, които се явиха, могаха да пеят, бяха някакви там хора да пеят, и другите половина бяха 6 кокошки съм заклала. Майкъл Джексън на круасаните ли ме нарече току-що, само извиняй? И днес ще го видим тук, така че... Ти направи този паралел, не аз. Да, визуалната прилика е за сметяща. Съжалявам, мъртво пиян съм. Ще разберете защо после. Но да, мисля, че това просто е това... Тя е приятният кринч, но не неприятният кринч, който все пак не мога да гледаш настрани от него. Аз много обичам кринч. Аз затова съм тук. Между другото, то трябва да обичаш кринж, за да го гледаш това. Затова ли преди да изляза ми казваше, споко много яко ще стане всичко? Да, аз паралелно знам точно какво ще... Ще ги убиеш, ще ги ебеш, майка им, много ще си смешен. Добре, ти наистина много добре стана. Да, така че супер беше, Любо. Да, знам. Добре, все пак това, колкото и да е най-доброто нещо, което някога сме гледали, наистина това между другото е най-добрата вечер в животите ни. Не сте ли съгласни, хора? Пати якото е. Искам да видя кой 20 лева беше, нали? Това не. 20 лева. А защо смъкнахме от 35 на 20? Според мен това се заслужава да дигнем 35 пак. Следващите се за 50. Ние сме смъкнали билетите ли, бе? Това е срам. Ти за това не взимаш нищо, човек. Ма не бе, аз не съм взимал доста нещо. Въпросът е... Между другото. Вие само ми взимате неща. А тази безплатна водка, къде тя пиеш горе, кой мислиш, че плаща? В тая чаша. Аз я плати, аз си взех от хубавите бако, брате. Окей, добре. Тая водка в хладилника не наричаш безплатна. Тая водка купих предния път и оставих. Значи водката ми я няма. Аз се качих, днеска нямаше хладилника горе. Нямаше хладилника горе. Може и да е зад завеста. Има някакъв странен сървър, нещо странно нещо, което аз не разбирам, което постоянно бучи срещу мене. Момчето, което свиреше на пианото, го няма. Къде е? Просто ми се усмихнаха. Както казах преди малко, имах сако предния път. И си с хора от продукцията. Дори гости нямаше. нямаше. С хора от продукцията, смисъл, какво ви кажа, да, носа бело този път, но следващия път дали ще е така. Това, което трябва да кажем е... Добре. Първото влюбване на червения микрофон. Не е малко. Може би все пак, тъй като ти си тотално безизвестен. Така. Явно за Силвестър трябва да не си забавя. Един от селс пича, като почвахме това предаване, беше, че споко ще станеш известен, ще бъдеш. Така. Верно се беше. Все пак може ти да разкажеш някакви неща за теб, защото така или иначе вече четвърти епизод едва ли хората... Помните ли как се казва? Те може Някой да не се извика разбрали, как че се ти казва. си водещ, ама... Кажи нещо за себе си, как почна да се занимаваш с това? Защо? Веднага така. Защо продължаваш? Ами мина малко по-време първи път също, смисъл няма да те лъжа. Може би, защото къде вече писа шегите, нали? Това беше част от причината, по-скоро моето първо за игра тогава. Не, веднага ще кажа, аз много исках да взема с стендъп, обаче го отлагах. Както ти си ми казал преди, но нали, не с повод като при тебе, просто го отлагах. И преди няколко години почина любимия ми комик Норм Макдоналд се казва. Свето памет Норм Макдоналд най-големия. И почнах да му гледам някакви неща в YouTube, супер много такова да си спомня някакви неща, които съм гледал преди и си казах, не, знаеш какво, трябва да го направя това. Трябва и аз да умра. И писах... Това е начинът. Трябва да изляза да кажа шеги и трябва да умра от рак. Трябва да умра от левкемия. Това е нещо, което трябва да направя с живота си. Струва ми се готино просто. И писах на Comedy Club, защото аз тогава не знаех Inside Joke. И Comedy Club ми казаха, имам open mic.
Защо никой от вас не започна с благодарение на Иван Кирков, че днес съм тук? Ами според мен Не трябва беше да той, започваме. никога нямаше да се... Между Тия другото, неблагодарници, каним ги и наистина. тях да са част от панела. Това е официална покана, към коя камера гледам. Ами към единствената, която може да си позволим в момента. Не знам, според мен няма да има гледни точки в този епизод. Няма, не. И Въпросът какво? е, че не знаех за Comedy клуба, т.е. не знаех за Inside Joke. Нормално. И писках на Comedy клуба и те ми казаха, виж сега, имаме след 5 месеца Open Mic. Аз бързам да умра. Да, разбирам. Са, не мога да чакам. Синия крак си там. И отидох в Inside Joke, там продукцията тогава беше на ниво в Inside Shop, тук в блокшопа на Левски, който вече не е там даже. И цяло, аз като участвам в нещо, то спира да работи, изчезва, разрушава се и така нататък. Се явих на Open Mic турнир, спечелих го. Хвалиш ли се нещо? Хората се смяха. Затова ти си водещия. Да, така е. Затова ти си кадървен. Да. И след това бях на финала, в смисъл спечелих този кръг на турнир, бях на финал, спечелих го. И бях правил 2 пъти стендъп, даваха ми награда, 300 лева беше награда тогава. Това е много... 300 лева повече, отколкото се взел. Так му щях да кажа дали е повече от 50 лева, които дава GiftTube на победите. Повече от 50 лева и между другото, Но пък имат и вие забравихте, но трябва да споменем с код RedMike10. Мога да имате невероятни преживявания в GiftTube. Аз само по лицата и виждам, че вие преживявате неща, хора. Вие сте хора, които обичат да преживяват. Любо преживява неща, това е сигурно. Любо преживява неща и ви не кара да Да. преживеете неща. Да. Ако искате още по-силни усещания, GiftTube е мястото, имате 10% стъпка за винаги. С код RedMike10. Докато това шоу продължава. Тоест сега се възползвайте, защото Да, това е до после... другата седмица. Смисъл, такъв, нали, не го бъвете много. И правих 2 пъти стендъп, спечелих и бях толкова надъхан. И трети път излязох, така избомбих. Ама така мръсно. В смисъл, това, което Любо направи в момента, Само да беше кажа, невероятно сравнение с трети. само да кажа, че това всъщност ми е втория път, който се излагам. Аз това Първият ще беше да го още кажа. по-зле. Аз имаше Бях клипче мъртво на това. пиян. Аз знам, че е на Загорка, нали? Не. Да, знам. На една бира започваща с З и Беше завършваща преди горка. сигурно 10 години. Беше много по-срамно. Знаеш ли, че имам как да си набавя този клип? Няколко години минаха и го изтрих от съзнанието си. Сега... Това също, че му трябва време, да. Според мен на следващия епизод мога да пуснем този клип. Ако Може успеш да си го набавиш. потърся. Няма как. Лошото е, че неговите хора са монтажисти. Няма как наистина. Буквално никой няма види в интернет неговата минута и половина стендъп. Така че да. Но искам да благодаря на нещо Загорка, за това, че ексклюзивно. сте дали тази възможност все пак, нали? Да. Но окей, просто ще проваляме... Не, това е епизода на провала. Това е големия провал, този епизод. Проваляме брандове. Краха на Red Mike. Да, абсолютно. Това е частта в предаването, което е нещо като подкаст, където Точно така. говорят Виж как добре се ориентираш. Не, просто Изглеждаш като човек, който се занимава с такива неща. хората да... Тук се опитваме да караме хората да забравят какво беше при малко, разбираш? Добре, Да им помогнем. Да, това е табла раза честта. Започваме от начало. Това е честта, от която мога да започнем. Да. След като решим да го монтираме. Колко време мина? Колко време си говорим? Аз искам да питам само още едно нещо. Прекалено много. Прекалено много си говорим. Не? Само един-двама се смеят, един е надрусан, така че... това винаги не е добър знак. Добре. Ами това е освен. Ако искате да почнем да Да изкараме закрим. по-лека хората, после може да спокойно още малко. Добре, хора. 10 участника, както казах. Има един дето, ако го изтегля, трябва да го върна, защото не знам да е дошъл. Да. Но все пак не е малко. Така че мисля, че е време, момчета. Ама ние всъщност ще теглим по-малко. Да, ще стегнем 7, аз го как това. Добре. Пи вода с вода и ще бъде ред, братле. Колко сако? най-накрая. Аз мисля, че това е много добър старт Силно начало. на програмата. Не сте готови, ако сте за пръв път тук. А ако сте за пореден път тук, само това чакате. Дори това с Любо не може да ви Той подготви. става вече, той се изправя хора по изсветни за Мироджи! Започва се с шоуто, наистина, започва се. Тази вечер според мен по-добре да сте от Асеновград, защото ходиха в Асеновград и ще е срамота да не отбележи аз някакво такова. Знаете ли, че тази чудесия струва 80 стотинки в Асеновград? Я виж, още са ефтини там нещата.
имам така идеи за шоу, защото аз трябва тук предлагам някакви проекти, трябва да дам на хората идеи. Абе, замислил ли си между Любо, че мога първо пробваш Winners Group? Знаеш ли, че има такава застрахователна агенция, Winners Group, и аз си изгорях там с 300 лева. Също така, другото много така впечатляващо нещо, той говори за историческия парк. Чувал съм за него, запознат съм, казаха ми да отида, още не съм ходил там. Тъй, че не съм сигурен, знам, че имаше екскурзия. Казаха, бе, знаеш, ще карат в чужбина, безплатно е. Изпуснах я, късно ми казаха за тази екскурзия. Прести безплатна. Ево, междуто на Къдравия, гледахте с 100 килата, беше в едно предаване, ево, дигаш левела. Таймера, таймера да знаеш още на 3. Не работи, добре, ти засичай, добре, много благодаря. Така и жена ми казва, между като спрама, нямам такава. Другото нещо, което също така започнах да усещам, знаете ли, че понякога усещаш, че си изгрешил бизнеса? Къдрав, замислил се. Значи, гледали, Тони Стораро е пуснал билети за 10 000 лева. Аз нямам такива шеги. Не знам за вас, някой от вас дали има шеги. VIP маса в арената. Нямам такива. Нямам. Да. Все нещо ще стане. Също така може да запишете този така сегмент. Имаше по едно време някой казва, Миро не повтаря шеги. Миро, знаете ли, не повтаря шеги. Мислех, че съм добър в секса, докато не разбрах, че всичките им бивши са астматички. Да знаете, мога да запишеш, мислех, че съм добър в секса, докато не разбрах, че всичките им бивши са имат астматички са. Мислех, че съм добър в секса, не съм, защото мисля го не съм. Виж, аз записвам това, нещо, повтарям, ще ги виж, много яко се повтаря. Още един път, да. И докато не разбрах, че имат астма. Това е. Минавам на нещо друго. Усещам, че тази вечер усещам букук и усещам, между другото, че съм плешив. И това нещо го реших. Решено е това нещо. Просто го реших. Така си взимам решенията в живота. Другото нещо, което хората ни казаха, нали, Петър ми каза, няма да разберете какво се случва ли, така ще бъдете изненадани, не знаете дали сте готови и така нататък. Знаете ли, че има една академия, киноакадемия се казва. Това е академия, ето още една идея за проект. Това е академия, където пращаш пари да ти направят картотека. Аз пратих 250 лева. Тия пари не са ми ги върнали и пише, че ще ме картотекират. Имам една брошура, че съм пратил по еконт пари. Да. Хубава схема, защото в Стара Загора оперират. Ето, вижте тук, дебънкваме хубави предавания, дебънкваме. Другото нещо, което много така ми изненада, знаете ли, между другото, че понякога материала сам се пише. Аз дори не го търса. Мислех си във влака да ям... виж, интернета свърши. Интернет няма. Мислех във влака да ям сандвич, защото като пътуваш 4 часа, ти мислиш неща. Какво ще правиш? Мислиш. И мислех и видях една жена си реше ногтите. И в този момент ми се просто отяде. Просто този апетит изчезна, защото викам така духа. Така духа си ногтя, така. И беше по мен и беше някакво странно. И нека си преди това си извадих бисквити. Има ли си такова усещане, ти пич, теб ще питам, има ли си такова усещане, като извадиш бисквити, трябва да почерпиш човека пред тебе, ти Петър, има ли си такова? И аз имах такова усещане, аз казвам, няма да я почерпа, аз взимам пенсия, взимам по-голяма пенсия от мене. Аз напуснах, аз съм безработен. Тия бисквити съм си ги заслужил, затова си ги извадих, си ги ях, без да я почерпа жената. Аплодисмент за Миро, жи хора! Аз искам да благодаря на Миро. Имаме заглавието на епизода. Всичките ми бивши с матички. Мисля, че отново е написано от най-доброто перо в епизода. Също така, благодаря, че даш ден Любо Джечев за още неуспешни бизнеси и скамове. Да, може да бънквай. Взимай, няма никакъв проблем. Winners Group, тия там киноакадемия, давай, има нужда. По принцип, като правя разследващи видеа, ги правих с идеята да помагам на хората да не се мамят в такива схеми. И сега, като разбрах, че ти си един от измамените, май няма смисъл да правя повече видеа. Няма смисъл, човек. Спира видеята. Нещо не се безпокой. После ги възвърнах парите. Едни хора ми връщаха пари после. Използвах ChatGPT. Това мога да правиш ChatGPT. Мога да караш хората и дават пари. Ги оттръпваш ги. Гледай колко е добро ChatGPT-то. Кейф ме как в твоята представа Любо е просто един скамър. Това са, това са нови опции за него. Не е скамър, просто да дебънква скамъри. Това според мен. Аз мисля, че представете на публиката в момента, в който хората си взели билети за червени микрофоните и излезе напред тия шеги, те се почувстваха. Аз като продуцента на това шоу. Между картицата на журнализма. Тъй като ти си тук от първия епизод и викам какво ново може да стане, но ето, че в четвъртия епизод най-после публиката разбра, че си плешив, което не е. Това между картицата на журнализма, така пише в интернет. Картицата.
Награда, кажи, това е много хубава награда. Не знам как спечели. Не съм журналист. Не съм завършил висше. А приличаш? Да, прилича на стар човек. И на картица малко. Да. Нищо. Аз си записах между другото две неща от целите. Едното, разбира се, всички За пишете с матички, да. това нали е гениално. Другото е, ти каза, че си взел решението да си плешив. Да, взимам решението. Това според на много хубави теми. Вместо да кажа, че си плешив, взимаш решението. Не се ли чувстваш така? Чувстваш се, да. Аз едно... Ама понеже си ти, искам те питам се едно, ти направи нещо да си плешив? Да, ходих едни снимки, лепнаха ми една коса и както ми махнаха тази коса, от тогава ми липса косата. Просто това направих. Кажи ни за повече, снимки. аз съм заинтригуван. Отишъл си Моля? на снимки, участвал си в снимки, си във филм си участвал? В филм като Панкара, беше някакъв филм, казва се Кюнг Фюри, който още не са го пуснали, още имат някакви Защо ли, Миро? Защо ли не са го снимки. пуснали? Да. Главна роля ли си? Не, Защо ли, Миро? Защо ли? Мога да го пугнеш, кога излиза Кюнг Фюри? не знам, нямам никаква идея, още оправят нещата. Играх много неща, там играх. Просто имат липса на хора. Много неща си Да бе, играл. играх и се служиха ми една друга перука, облечаха ме като разбойник, като панкар. Ти си като сменяха- хамелеон. Да, защото им така по-ефтино. Защото един статиш играе повечето. и Платиха ли ти изобщо? Това ли е платиха. друг скам Да, за това е 300 важното, лева? платиха И това. те ли ти дължат пари? Не, те не ми дължат поне пари. Там съм доволен, между даже и гардероб един път им платиха, въпреки без да ходя на снимки. Звучи малко се, но ти му дължиш пари. Дължиш ли пари за нещо? Вече се чуя и аз не знам. ама. Добре, така и така аз трябва да ни помагаш, им дадеш таблета, защото... Да, ще дам, няма проблем. Според мен ти, между другото, тъй като участваш, предполагам влизаш без пари, ама другия път можеш да платиш едни 20 лева. Не знам Къде не как си ги решиш. загубил? Както решиш, ти Нека си с камера тук. Ако искаш, мога да ти продадем акции в червения микрофон. Нищо. Но това може да си означава, купа- че ще дължиш пари. Това са акциите в червения микрофон. Директно си на минус. Ще ги дам на някой цигани от Красно село. Джордж ще използвам за помощта да намери някой цигани. Чакай, не му стъпвай на пръстите. Той имаше Да. да. Той ще ни Да, използва. аз просто искам да ми помогна, защото сме съседи в разсадника. Бях за някакво време. Според мен трябва да сте си квартиранти. Аз не знам, що се дърпа. Ще да е супер между другото. Според мен някой от нас нямаше да спи. Ама секс яко. Дай Боже да няма. Ами добре, Звучи така. като катастрофа. Ами, искам да благодаря на любия ми инфлуенсър на Hell Energy Drink, Миро. Ще си кажете, мога да ни усърят нещо, ама какво е за теб още едно дело? Мисля, че не е нещо, което ще те бутне. Така че, освен какво, ти искаш да кажеш нещо за Миро ли? О, не, мен ме е страх. Добре, аз само едно нещо ви иска да добавя. Няма нужда Миро да е на сцената с него. Просто забелязвате ли Миро как си казва шегите и ви успокоя след това. Казва примерно, имам предвид, тя е ненормална курва. След така, да, ненормална курва е. Спокойно, ненормална курва е. Елате с мен сега, пак искам да го кажа, ненормална е. Много ме кефи, много ме казва, чувствам комфортно. Благодаря му, че дава топлина в този формат. Той дава много неща. Дава много неща, наистина. Добре, Кринджа, става. за който говорих малко по-рано. Много благодаря на Любо, че продължава да ме дърпа надолу. Първото нещо беше да ми предложи да съм тук и оттам нататък е само надолу. Сега какво следващия? Нямам търпение. Дами и господа, аплодисменти за един лъч светлина в програмата ни тази вечер. Дайте да ви чуя за Мириам! Хора. Казвам се Мириам. Баща ми е виетнамец. И като е дошъл в България, човека не е знаел грам български. Разказвал ми е как е учил български, като примерно отива до магазина, иска да си купи нещо и сочи на продавачките. И те му казват, сирене ли? И той, сирене. Примерно иска да си купи месо и сочи месото. И продавачките го питат, месо ли? И той, мисо. И така, нали, малко по малко започнал, нали, да си учи българския. Майка ми от друга страна, тя от едно кърджалийско село, помашко, доста консервативно общество. И представете си сега как тази жена води при консервативната ми баба един човек, който едва може да каже иска купи салам,
Жената направо се побърква и почнала да ги гони с един чехъл и двамата и да крещи след тях, да го махаш тук, това му изобщо не трябва. Нали, уви. Да, не се го махнали. Ето ме и мен тук сега. Да, майка ми, освен че нали, така почасово се занимава с това да крепи отношенията между България и Виетнам, тя също така е учителка. Може да се каже, че дисциплината е доста силно заложена в нашето домакинство. Аз общо взето, нали, термини като свободна воля, личен избор, тия неща аз първи път ги чух в София, като дойдох. И сега наскоро със сестра ми си взехме кученце. Не да го ядем спокойно. Нали, той е бебе още и не става за ядене така или иначе, така че... За пържоли ползваме месо от другаде. Но да, нашето кученце, той бебе е адски непослушно, тича навсякъде, лае за щяло и нещяло, хапе всичко подред. И моите приятелки много му се радват, колко е сладък, куче с характер. И аз съм казала, характер? За това е седно да обясняваш на Ким Чен Ун, че нали, хората трябва да имат личност и избор и какво е не друго. Персоналитета. В смисъл, куче с персоналити. Не. В нас се държи на дисциплина и ми се иска моето куче да е мирно и спокойно. Да, това е общо взето от мен. Дете на комунисти, учителка съм и в момента водя гражданска война с пудел. Благодаря ви. Да кажа ли какво ми каза два пъти? Няма да спомням. Може аз да кажа първо, защото има 3 неща, които почувствах, че сме близки с теб, тъй като аз също майка ми е учителка и второто е дисциплината. И третото, според мен, което много ни обединява, е реакцията на публиката на шегите ми. Добре не се получава. Благодаря. Поредната доза адреналин в шоуто на Бити от Любо Жечев. Наистина много ни дигна отново. Иначе съм напълно съгласен, моята майка също учителка. Очевидно са си остали ръцете и притримани. Баба ми учителка, какво правим? И баба ми учителка, и какво сега? И мен са ме били. Тези от нас, които сме ти слушали шегите, знаем, че не може да мислиш добро това. Не. Добре дошъл в клуба. Ние тук си лекуваме травмите просто. Реално. Просто сега създаде нова. То това е лошо. Мисля, че създавахме нова наистина, да. Мен ме кеф как някакси почувствах прешър, като почнах да говориш за кучето си. Директно, сега купих си куче, аз това няма да завърши добре. Защото предишните ще ги бяха такива свързани с Виетнам и така нататък. Си викам, това куче ще умре на края на историята и ти почваш адски непослушно, хапе всичко наред. То беше като някакъв чернокож в хорър филм. Постоянно бяга, постоянно на ръба на смъртта. Трябва според мен, предния път имаше топ сет. Вземи го и го дооформи и ще стане супер яко. И отиди на едно по-добро място. Комери Клуб София. Никой да не пляска, ало! Тук се чува не. Но да, кога ще дойде сестра ти на Red Mike? Това е въпроса. Това е въпрос на личен избор отново. Ние нямаме такива такъв. Неща, Трябва да питате мама и тата. Защото знаем, че приятелят се е записал. Не знаем дали ще го изтеглим, но е тук, така че може да е family thing. Да, ето. Не си ли? Тя е тук, да. Тя като чернокожа вече се е вписала. Аре, излез сега да кажеш 3 минути неща. Не мога, ще ме уволнят от работа и аз съм учител. Ще те уволнят, ще си учител. Но те няма да го гледат. Да. Цялото това ще е изрязано. Шансът наистина е много малък. Иначе аз иска да кажа, спомена, че баща ти все едно никога не е ти говорил за неща като свободна воля и много супер тега дисциплините, чак в София си разбрати неща. Според мен, ако не е знаел сирене, е малко трудно да ти кажеш за свободната воля. Според мен е езиков, какво да бил готин просто. Не знам, поговорете от това. Мисля, че ден днешен не я знае тази дума, така че да.
аз много искам да дойдат и другите членове на твоето семейство, наистина. Според мен не трябва да спираме до там. Предния път бях... Кой беше тук предния път? Майка му на приятел? Не. Ники майка му и Да. приятеля й. Нейният И приятел. нейният приятел, аз не Точно мога да така. повярвам. Той- Половината Семейното публика... предаване. Аз предлагам някой ден, ако се вдигне слава, просто да дойдем тук всички. Еми, според мен на там отива предаването. И ако платите по 20 лева, няма. Любо е тук за Ето пари. го с камера. Той Миро си каза. Скам след скам. Ами добре, Мириам, благодарим ти за тези невероятни 50 минути. Така се усетиха. Не, супер беше. Супер беше. И други неща се чувстват така с мен. Така че. Много е странно, защото е на 30 и не мога Аз да също имам реагирам. повече на 30. Да, и не мога да реагирам на тези шеги, защото ми стане удобно, само с дете говоря, човек. Много е странно Дете на 30. и много ме кефи как се плъгна накрая и Да. просто каза нещо, което все едно... Знам, че трябва да е само хубаво, но също ме замисля все едно само хубаво ли. Исках да помислим малко заедно и Кукубен тук, които по принцип, ако искам да изсвирят нещо да реагират в път, бъркат си в носа, точно в този момент изсвириха цяла песен. Айде, 30 минути секс! Бум, бум, бум! И те се усетиха като малко повече, колкото трябва, но знаете ли какво според мен ще оправя нещата? Следващия участник, Боянка, да го видиме. Кой ли е той, хора? Писано е. Писано е. Хора, силни аплодисменти. Знаете го, виждали сте го в TikTok, виждали сте го насам натам, но най-вече сте го виждали до Мириам. Аплодисменти за Николай Николов! Тук видях последните епизоди, сте вдигнали вече летвата, другите участници, викам да я дойда да я сваля малко пак. Мама ми е любимия покемон. Винаги е супер любопитна. Като разбра, че излизаме с Мириам, веднага почна да запраща. Първият въпрос, ма чакай сега, тя мусаката с клечки ли яде? Викам, не яде, както ти ядеш сушито с лъжица. После, ама чакай сега, вашите деца ще имат азиатски, че те ще са жълти. Викаме ми, да, обаче по-интересното също ще са рижави. Кей-поп е Ширан, виждали ли сте? И я виждам аз, че тя е в така малко културен шоу. Викам, спокойно, Мириам е от Кърджали. Там клечките ги ползват само за зъби. И най-екзотичното нещо, което ядат е боб чорба с 2 люти чушки. Техните също разбраха. Поканиха ме в Кърджали, при баба да се запознаем. Софиянец Кърджали, като iPhone на полето. Много е готин, но никаква работа не върши. Отиваме към Кърджали. Между другото в Кърджали... В Кърджали времето буквално спира. Буквално в 4 след обяд и спира тока. Също, интересно, има ОМВ. Обаче то не е тук като София, там ОМВ-то им е като мол. Влизаш вътре, има паста за зъба, лютеница, бойлер, спа басейн, някаква баба си мери кръвното въгъла. Викам, да се разходим малко навън. Отидохме в парка. В парка една жива душа няма. Викам, къде са всички? Как? Много им виса. Отиваме, запознавам се с баба и тя веднага. Много си слабичък, трябва да ядеш. Мале. От COVID не съм ял толкова. Да, даже накрая кашлях от лютите чушки. Благодаря. Благодарим ти, Ники. Паста за зъба. Ти имаш български като бащата Мириам, брате. Доста заковано, разбирам как е станало привличането там. Дали да не го прекръстим това на семейни войни, просто да са те двамата един след друг. Като ще крадем от Форнати, поне се успеш. От Форнати, извинявай. Бащата на Мириам. Ами добре тогава. Доста по-добре от първия път, аз само това ще ти кажа. И ме кеф как излизате двамата в рамките на едно шоу.
Пак казвам, че сестра и може би ще е редно да е тук също. Нищо, че ще си уволнена. Jobs.bg има много възможности. Но доста по-добре. Браво. Може да станеш учителка по български на мен, на Ники и на бащата на Миря. Той си на твоя баща. Има хора. Любо, кажи, какво ти става? Кажи нещо негативно. Просто тая реплика на Кадравия доста по-добре ми напомня на часовете по програмиране, когато минавах с бутилка уиски подкуп и просто учителката се мъчеше да каже нещо окуражително. Мисля, че няма да стане. Аз предполагам, първия път съм бил на нулата и сега ще кажа, че съм два пъти по-добър. Не, пак много добре беше. Беше много по-зле от нулата. Червих се. Виж, Ники, това е един епизод, дето... Е тегъв. Само момента да блеснеш, виж? Тегъв епизод е, така ще го кажа. разбирам. Изпъкваш горе-долу. Пак казвам, горе-долу. Но, Любо, ти какво очакваш, бе, човек? Това са хора... Това е България търси талант, само че нямат таланти. Какво повече? И то даже не е баш България, има тук и Виетнам. Не, това е Кърджали, има приятели. Ама той съди по себе си, той просто очаква всички да са неговите. Не на всеки съм писала шегите. Много ми хареса, че си като iPhone в поле. Това наистина е много готово. Много ми хареса как комедиантите, сега откакто идвам на шоуто, когато шоуто не върви, вие само ходите така. Ти днеска беше като мега мутра. Имаш пред отвън? Насякъде. И почва шоуто и вие сте някакви тотално други персоналици таваите. Нямам какво кажа. Интересно да благодаря ти. Не знаеш как да отговориш на това, а? Аре, водещия! Какво сме те взели тук? Това е въпрос. Ако беше водещия на семейни войни, веднага ще да кажа нещо. Добре, ако искаш да вземе, как се каже това? Това е малкия, ли? Цецо, да. Ако искаш да вземе Цецо. Цецо Джуджака му към Той нас. ще се прави по-добре от тебе с стендъпа, така че мога да ни обере всичките роли. Попитахме 100 човека. Какво? Идо! Добре, метата, това е добър момент да сменим станцията. Ники, благодаря ти, прекрасен сет. Има подобрение. Защо му каза прекрасен сет накрая? Защо го лъжеш? Беше окей. И това е добре в рамките на този трагичен епизод. Еми да, значи е все едно в мащаб. В смисъл, спрямо епизод е прекрасен. Знаеш какво може да направим? Можем по някое време, ако стане много зле, да викнем пак Миро с нови 3 минути. Защото той буквално... Той има... Всяка една секунда има нови 3 минути този човек. Викаш, Времето... ако стане зле. Ако случайно стане... Искаш Миро сега да го някакъв викнем. умрял момент в епизода. Искаш сега да го викнем. Миро, ела пак, ела пак. При още няколко минути. Майната му. Дайте за Миро, дайте за... Дай да видим. Радвам се пак да дойда. Наистина ситуация е трагична. Можеш. Ситуация е наистина трагична. Можеш, Какво да не може, бе, ти прекъсваш, стига да говорим. Да, мога, няма никакъв проблем. Трагично е, що ме викате, наистина сериозно трябва да се оправят нещата. Нещо, което много така ме изненада, е, че ходих в Асеновград. Знаете ли, че Асеновград е като дядо ти, с деменция. Иначе разхождаш се някъде, тръгваш някъде, ти не знаеш къде ходиш и накрая стигаш до гарата. Успях да стигна накрая до гарата, мислих, че съм се загубил. Ама стигнах, защото следващия влак е в 10 часа и като фанеш в 10 часа пристига в 7 сутринта. То хубав експириенс, ама в 7 сутринта не ми се пристига. В София искам да спа. Смятам, че Асеновград е като бившата, но тази бивша, която искаше всеки път се виждаме пак и първа среща, все някакъв хубав експириенс и един ми каза, да дойдеш следващия път пак, да дойдеш. Той ми каза, дойда. Не знам, нямам как да го чета. Той тръгваше към Асеновград, аз се връщах оттам. Чувствам се обиден от Пловдив, който човек от провинция ще разбере. Бях там, има проститутки, ама не ме заговорях. Искам да заговоря, искам да кажа секс, свирка, просто да се почувствам желание. Така. Просто се почувствам, че мога. Смятам, че Асеновград са скъперници. Това май само хейта май някакви хора. Понеже глътна ми парите, левчето ми глътна за туалетната. Туалетна вътре е мизерна. Това е едно от нещата. Мизерна беше. Глътна ми, отивам при някакъв и викам, развалена е машината. И той си бута левче. Така си го бута вътре. И на четвъртия път стана и вика, кой ще върне са левчето? И затова са скъперници. Искаш някой му върне левче. Аз викам, кой па моето левче ще върне? И така се питахме.
И той вика, ще им звъннеш. Аз викам, добре, звъна им, ама те им изключен телефона. Тъй, че мисля, че има още една идея за нещо, което може да се образува за нещо. Да. Нещо, което също започнах да имам моменти, неща, които мога да правя. Като ми свърши един, просто ми кажи, да съсипвам на хората уникалните моменти. Знаеш колко е яко това, да им съсипваш момента. Имаше им пич, сега днес като их на Корил, на планина хора, защото искам някакви битове да мога ги повтарям и за да мога ги повтарям, трябва да се вкарвам в тия битове. И то пич имаш момент, вика, са, младия Саш пазарува бира, беше енергиен пит. Той вика, че е бира. И после вика, нали се пикае, какво значи енергиен пит, какво е. И аз го така възикам, че той вика, че нали се пикае, и по някакво време ще им до катедъра. И той вика, ти да стигнеш моите години. Исках да му разваля момент и му казаха, аз дявам и сега го дигам на катедъра и пикае и така, и просто човек му убих момента, просто му убих и вика, айде лека, и аз викам лека. Да, това мога да правя с хора, мога да съсипвам. Имам още една идея последно. Добре, мисля, започна битбокс. Некой момент ще го сванем, трябва да поработя по това нещо, просто да отида на някакъв друг експириенс, просто тия хора са уникални. Знаете ли, като ходиш при тях всички битбоксват, един път ходих и те всички, така всеки си е филма. Да, това е. Аплодисменти за Миро. Това може да е новото нещо на червения микрофон. Може просто Миро да връща шоуто обратно. За момент се заформя като единството нещо на червения микрофон. Но изкеф, че Миро е добър и битбоксър. Да, ма каза, че го работи още. Това, което е той в битбокса е нещо като Лео Жечев в комедията. Да. Добре, се препокриете ми. Супер. Искате ли да пробваме да изтеглим още един човек? Айде. Аз не знам какво искам на това. Искаш промяна някаква. Преди да направя 30 години, си задавах въпроса, какво правя с живота си, какво искам да направя. Отидах в Тайланд и реших, че ще ставам ютубър. Сега имам втори такъв екзистенциален момент. И ще трябва да отидеш по-далеч. Какво по дяволите правят тук и какво правят с живота си? Аз искам само преди да изтеглим човека да попитам. Сериозно кънти. С Лейди Бой спали. Това искам. Точно това искам да питам. Това искам да питам. Няма как да знам. Те много си приличат и то като е тъмно. Да. Добре, окей. Да, добре, спали си с жена с много голям клитор, който има две долу такива. Лапали клитор. Ходих на масажи, но да, не съм спал с Лейди Бой, но пък през цялото време се чудиш, сега има ли... Ще влезе ли нещо, няма ли да влезе? Влезе ли нещо, няма ли? Това е като чеките. Чуеш се. Ами, още една прекрасна стимулираща история, още един сегмент, който се получи. Аз искам да питам, Деян къде е? Аз искам да питам Къдравия преди 5 дена, като ми каза, аре участвай, човек, няма хора. Значи, писах на нас и свеж, не ми отговори. Писах на Цуро, не ми отговори. Няма училище, бе, кога ми пишеш? Факт. Даже стигнах до Desperate Measures, тръгнах да си поръчвам списание Цирк, няма го никъде. Викам, ще бонднем с Цуро, затова ще кажа, вкарал съм пари в твой проект, ела в наш, няма брат. Писа на себе си. Писа на себе си, да. Ще ми каже някой къде Деян, почвам да го мисля. Кажете ми, отговорете ми, спрете ми прекъснете. На по-добро място. На по-добро Тоест, място. насякъде може да е. Платено. Почвам да си мисля, че Деян беше лепилото, което държеше шоуто. Това шоу на място и сега... Ами със сигурно се смя си Любо, това е ясно. Аз мисля, че това е ясно. Да. Аз дори мисля, че пречете малко. История без вас. Искаш и Миро да е тук. Братле, между другото. Добре. В смисъл, пести го. Пести си го. Не знаем колко още го имаме. Да. Всичко се случи, братле. Айде, Боянка, давай. Дай да дадем шанс. Дали е тук е въпроса? Айде да пробваме да видим дали е тук. Динко Колев в залата ли в момента? Динко Колев! Продължайте да свирите. Тъкмо като си мислиш, че няма как да е после. Динко го няма. Добре, чакаме го да дойде от Медра. Динко идва от друг град само за това. Добре, че да видим кой е това. Allegedly. Представете ли си вие, като сте гледали това в момента? Един човек, който той идва за това. От друг град. Ужас. Да. Между другото, на този етап Динко, ако е тук, той няма да се каже, че е дошъл. Аз не бих. Аз мисля, че на този етап Динко, ако тук мога да се тръгна. Да, този етап аз искам да сходя. Той мога да е обратно, той мога да е във влака на обратно и аз го разбирам напълно. Не, ще стане. Що не излезеш за още една минута? Боянка, давай, стегли го. Аплодисменти
Нов човек, дебют, свежа кръв. Дано не хубаво, моля ви се. Аплодисменти за Бад Ваньо. Бад Ваньо излезе. Ева си майката. Добре, окей. Здравейте хора, аз съм Иван, музикант. Тия момчета тук ги познавам. Деянката очаквах да го видя, защото просто с него сме си говорили много и имахме и така някакви... Да, брат, битбокс се. Да, така е. Да, Деянката ми е любимец, той е от Сърбия и просто ми е много любимо, когато нещо пихме, какво беше, и той просто ми каза, нали, извинявай, че заспахме. И аз викам, брат, аз не съм заспивал. Ти си заспивал. И той, да, извинявай, че заспахме. И аз съм, добре, брат, не е смешно. Така че, да, иначе, да, музикант съм. Това значи, че не съм безработен. Надявам се. Нали, те момчета ще кажат тук. 20 лева са си 20 лева все пак. Така че, да. Винаги има дъно, може би аз в момент съм дъното, което е хубаво, защото явно и другите ще блеснат още повече, което е яко. Нали? Любо тук е, между другото, което много ме кефи, гледал съм му видеята, аз отраснах с него. Много яко, да. Там с Ричи, с Липовона ми беше любимото. Уникално беше. След това захапа Господари на ефира, което е Евалата, нали? След това захапа и този парка, историческия парк. Нали, схеми, ясно разбирам те, нали, гледанията поне се получиха, което е яко, за което се радвам. Знам, че не е рост. Спокойно, не. Но да, имам проблеми с съня, между другото, трудно заспивам. Да, трудно заспивам и си мисля някакви работи. Примерно в главата ми излиза и такова Слави Трифонов и Евровизия 2005 година. Тогава просто той направи революцията, че каза кои печелят и те не ни представиха на Евровизия и затова не спечелихме, което е града голяма, разбира се. И да, също съм се чудил много за света, нали, кога ще дойде края на света, кога ще ни тресне този метеороид просто, това чакам, нали, гледам през прозореца, извънземни, НАСА, нещо, какво става, нали, също време се чуда по телевизията, по новините, аз между другото не гледам телевизия, защото просто живея в бивша Югославия, нали, в соцдома, само нямаме портрет на Тодор Живков и на Георги Димитров, ама нали, това може да се купи вече, някъде, примерно Созопол за 20 лева, което е нормално, но да, замислям се едно нещо, нали, репортажи такова и изведнъж пускат тъжната музика, там цигулки, мигулки, такива работи. И в същото време безръкия Митко. И аз съм, брат, за какво ни занимават с този пичага, там подарете му нещо, ръкавица, топка, риза, нещо направете, нали? За какво ме занимават мен с безръкия Митко? Аз имам ръце, той че няма. Онзи горе гърми много, това е просто, няма как. Така че, да, това съм аз, да. Аплодисменти за Ваньо Джи. Да, Вера, аз точно това ще кажа. Тъй като лични неща каза, Бад Ваньо, за съжаление, си пролича, че си ми фен. Знам. Да. Точно това ще я да кажа. Искаме да борим на Любо за поколението, което те го гледа. Днеска е ден на будителите. Ето, личи си струва се всички тия години. Работа, усилия. Ето. Идват едни хора, които гледат телевизия, която не гледат и чакат край на света. И други такива неща. Ми беше чудесно това, братле. Наистина. Аз по-често знаех какво ще каже Миро, отколкото какво ще каже Бад Ваньо. Това е направо отнесе паралелна вселена му отнес човек. И Любо вика, натискай ги тия Не, аз искам да се потопя в кринджа на Макс, разбираш. Yes. Аз искам да е пълна тишина, разбираш, да се така да ни смуча цяло това. Аз затова казах, че трябва да има дъно. И аз съм дъното. Както вика бившата ми приятелка, така че това е хубаво нещо за мене. Добре става.
Но ме кефи, когато някой излезе за пръв път да прави стендъп и каже нищо Мене за себе си. Това ми е любимото. Нямаше нито една шега за себе си. Това беше много. Братле, имаше шега за него. Той каза, че познава музикантите и тук, че са му дали 20 лева за да участва и... Да, шегата беше, че Шега казах, шега нямаше. Шега искаш да има. Абе, къдре бе. Но мен еднакво ме кефи, между другото, нови хора, защото те така не знам какво да очаквам, и старите, защото пък виждаме има прогресия при някой. Мириам, ти може би трябва да седнеш да пишеш повече, но ти наистина ме очуди. Аз това ще го помня дълго. Има прогресия, има регресия, има и Бад Ваньо. Това са трите скорости на този епизод. Ще го помня дълго, хем директно го забравих за какво говори. Изобщо даже не мога едно нещо да се сетя какво каза. Аз искам да ти кажа, че... Не, чакай сега. Не и с Мириам. Чакай 50 минути, това е. 3 минути се сръшкат 50 сръшкат 3. Въпросът е, много ми хареса преходите ти. Тоест, че ги нямаше. Смисъл такъв, ти кажеш, гледах телевизия, смисъл не гледам телевизия. Абе както е, мислех си за края на света. Ти си наистина, това е много хубаво, това трябва да го запазиш. Това наистина е много смешно и много изненада хората. Единственото, което бих добавил, опитам се да дам съвет за комедия, един да има поне в този епизод. Ще оставя другите на Люба, нали? Той по-скоро под техническата част ще е при него. Просто ми ще се след това да има шега. Иначе много ме кефи, че преходите са толкова изненадващи. Това не си е много хубаво, запази го. И... Само това запази общо. Това иска. Да. А ти мислиш да се пробваш пак? Някога? Въпросът е дали Ако Дианката е следващия път тук, ще дойде. Ако се налага, ви Ако се налага, да. Не, иначе ме кефи като цяло стендъп комедито. Иначе. Като цяло кефи стендъп комедито. Това да. Точно не си личи, но... Да, не си личи, но ме кефи. И мен ме кефи да гледам, да. Аз, понеже избори доста мои видеа, бих ти препоръчал някое мое след това да си го правиш настроението, но се сетих, че няма какво да гледаш. Да. Но успех с възстановяването психически. Хора, аплодисменти за Бад Ваньо. Динко няма да дойдем. Добре хора, време да играем на една забавна игра, която да ни извести всички. Кой да убием от бандата следващ? Айде! С гласуване. Пляскайте за Иланката. Не, шегувам се. Опа, има гласове. Добре, успокойте се. Да. Не, въпросът е на пари, смисъл, просто нямаме пари за всичките. Накрая ще стане само стервел. Ние не им плащаме от 2 епизода насам. Те за това намаляват, бе, човек. Да, следващия път ще намалят с един водещ. Следващия път червен микрофон ще се води сам. Ще е червения диктофон. Какво има? Просто ще пуснете едно такова в средата да върви. Кеф ме как още си мислиш, че ще има нещо като следващия епизод. Това беше Петър. Абсолютно гениално ще е сега да ме убиеш. Просто Кил Петър, това е. Това е. Ама наистина. Аз това не харесвам на Кил Тони, така мога да видим формата. Тони така и не умря. Разбирате ли? Така и не го убиха. Мисля, че това е нещо, което мога да допринеса. Но преди това все пак да не разочароваме тия хора, които са дошли тук от Люлин, от младост. Те вече са разочаровани отдавна, брат. Това ще правим нещата. Силни аплодисменти за Джордж Араба Дава! Аз много използвам ChatGPT напоследък. Вие използвате ли го? Нали? Аз го използвам да нападам семейството ми. Но има един друг момент. Един ден бях в Кева и Ноджо Джем ме вкара в кенефа и ми вкара кокаин в носа. И аз по грешка казах на ChatGPT. Защото бях оплашен, мислех, че ще мръ, за пръв път шмъркам наркотици уж. И пиша, нали, ще умра ли? И той вика, не бе, бате, успокой се. Аз така съм го тренирал да ми говори. Вика, не бе, бате, успокой се, всичко е точно, няма да умреш. Обаче сега всеки път, като питам нещо на ChatGPT, вика, кокаинозависимите като тебе. Аз отивам в шибания магазин и снимам снимка и викам, тази кофа солет, може ли да я излапам, нали? Това казвам. И то пише, кокаинозависимите като тебе много обичат солет. Викам, еби си майката, нали? Аз гледам баба ми с деменция, много тъжно, нали? Добре, смешно ви е, но гледам. И един път пише на ChatGPT, какво да й дам, нещо има кръвно, не знам какво да прави. И той вика, ни дай кокаин. Тия ба майката мръсна. Викам,
Еби му майката пита го и за кура ми оня ден, защото нещо не бачкаше. Случвало ви се? Добре, най-накрая някой да има честен тук. И то пише, ти си кокаинозависим, стига. И аз викам, не съм правил, не съм смъркал от 4 месеца, той вика, паси дебел. Аз им, God damn it. Ама и сега се притеснявам много, защото ChatGPT-то ще го слагат в роботите, нали? И аз няма как това нещо да не го чукам. Ще му сложа една изкуствена вагина, ще му кам да ми говори мръсно, нали, такива неща. Аз чукам таблета си, разбирате? Вие имате ли таблети? Само аз съм слагал изкуствена вагина на таблета си, така и да разбирам. Вие лъжете всичките. Но това ме притеснява, защото това нещо знам, че ще ме надживее мене и ще отиде на опелото ми. Нали? И ще говори. Имаш и ChatGPT, имаш и нещо кажеш за Джордж. Джордж беше добър човек. Питаме 47 пъти дали е гей. Кокаинозависим беше. И не му работеше пишката. Да. 51 seconds. Добре, имам един малко по... Не знам дали ще ви харесва, защото сте българи. Защо по дяволите летището го промениха на името Васил Левски? Нали? Преди беше възрежба. Въздебна. Hostile. It was hostile airport, right? That's fucked up. Нали, that's a вика. Hostile. Враждебна. А Васил Левски нито един път не е летял. Може би 2 пъти е летял Васил Левски. Нали, според мене. Нали, един път, като е правил този лъвския скок. Нали? И втори път, като е падал от бесилото. Нали така? Това ще от мене. Thank you. Ево, Джордж, благодаря ти много. Ето, най-накрая имаме причина Възраждане да ни мразят за този епизод. Нямаше друга причина. Костадин Костадинов ще си го гледа както и другите, но ето най-накрая ни я даде. Много ме кефи комедията ти. В момента, в който нещо се счупи на български, просто сменеш езика. Има енергията на като пишеш нещо и безиш, смениш езика на компютъра и просто е такъв факт. Просто пише на шлокавици в този момент. Прекрасно. Много ми харесва. Успяваш, мен. Ти каза думата опело. Опело, да, научих я оня, да. Браво, бе, братле. Аз мислих, че е част от опера. Да, ти преподай на Мириам Сестрай. Какво? Да, може. По 50 минути е часа, така да кажа. Да. Me love you long time. 3 минути не се усещах. Sorry, not racist. Като в Тайланд едно време, прави се. Много силно ще завърши обаче. Благодаря ти. От която се разграничавам, аз смятам, че Апостол е един от най-важните хора в нашата история и никога не бих се пошегувал така грубо с него, лично. Но иначе ти за себе си много хора. Това е американец, в крайна сметка, така. Левски? Чай, летището има политическа група. Моля? Летището има политическа група. Просто си кокаинозависим, не разбираш какво ти говоря. Good point. Нито едно от тия неща не съм ги казал, брате. Враждебна, че ще ни гонат. Аз как Възраждане, партията. Аз просто ще ти разкажа някакви неща в живота. Добре, извиняй. Извън шоуто. Много благодаря. Аз се опитвам се да забравя исторически парк, но твоята комуникация с ChatGPT много ми напомня за моята си Велин Михайлов. Той да говориш по подобен начин. Знаеш кой е Велин Михайлов? Ти си построил парк. Да, аз го построих. И Велин Михайлов... той го разруши между Разруши парк. Те българи само разрушавате. Не гледам българска телевизия. Ти уби Васил Левски с шегата, уби исторически парк с филм. Ти си убил някой? Да. That's what's up. Затова го съдят. вече ме уважаваш, нали? Fuck yeah, не, ти си голям, мога ти уважавам високи хора. Да. Защото ме е страх иначе, защото аз като ги видя... Колко ти е голям? Въпроса на деня. Заформи се едно пътуване до Тайланд, като се позатопли според мен. Да, вече има директен полет от София до Фукет. Има, видях. Васил Левски до Тайланд. Видях, ти го беше споделил на стори ония ден. Аз от тебе разбрах. Така че виждам кой е първият, който се наредил. Аз е по-странен този разговор. We're gonna go fuck some kids. Anyways, it's not illegal in Thailand, right? Кажи, така как? Те на 30 Мириам ти казахме. Любо, кажи, има ли там 88 джуджета или там каквото е твоето там? Да, ти отстъпки за големи хора като нас. Беше отдавна, аз забравих, вече съм нов човек след като се върна. Тоест, ти най-далечната дестинация, където си ходила, е някъде тук циганската махала. Не, тя е близко до центъра. Не, в Северна Канада. Най-далечно. В Юкон. Той е от Канада, но ти го знаеш, защото си гледал предните епизоди. Така или иначе ние сме семейно предаване. Да. Може да си ги преговорим. Ами, аз трябва да призная, че след ти беше много по-добър преден път. Не се притесняваш толкова.
Очевидно си нашмъркан. Благодаря. Очевидно си нашмъркан. Имам нов дилър. Но не те пусна на сцената. Така че това е прекрасно. Мене ме пусна при малко и то си личи. В смисъл на мене ми е гадно. Той че беше гадно и преди това. Супер си, мен. Благодаря ти. Благодаря. Аплодисменти за Джордж. Аплодисменти за Джордж. Даже май трябваше да си каже последната шега и просто да спрем цялото шоу. Аз се замислих наистина, че имам чисто така човешки въпроси и хората, които излизат, каква има мотивацията, искат ли примерно да стават стендъп комедианти. Ама това е въпросът, че ние го питахме вече. Ама ти си гледал епизода, така че... Не, забравял съм го явно. Няма проблем. Много добре стана този сегмент, дето не знаеш какво става в епизода. Благодаря ти, че ме извади от тази дупка. И е реакъринг, да. Добре, хайде сега да играем на още една игра. Кой ще целуне Тервел? Преди да изкараме следващия участник, може би е добре да споменем, че освен, че това е категорично най-странният епизод, за да използвам друга дума. Доста. Все пак има и нещо хубаво в него, което е, че един от вас ще спечели. Защо ме геш? Аз ли ще спечеля? Ексайтнах се, човек. Слушайте ръцете на масата да те виждаме какво правиш първо. Докато говоря. Да, ето, ще избърши с личетата, с имената на участниците. Мисля, че това няма да влучи епизода особено. Не, един от човек ще спечели ваучер за 50 лева. За къде според вас? Познайте за къде? За GiftTube, разбира се. Не, за Тайланд. Не е за Тайланд. За Тайланд. Това е голямата награда. В края на сезона един човек ще отиде с Любов в Тайланд. Ще разберат този масаж как свършва в крайна сметка, че той е забрал. Един човек спечели 50 лева. Ти имаш, едно ще пилотираш това, с което ще спечели. Не, ти... А къде е това? Йоан ще пилотира. Йоан ще пилотира, добре. Това ще го оставим за накрая, предполагам. Чакай спокойно. Боянка, моля те. На тебе разчитам, братле. Само ти не си ме разочаровал тази вечер, наистина. Просто това е последното нещо, което ми трябва в момента. Така че добре, супер. Ами аз не може един участник. Ами гледаш така в очите. Аз вече те разочаровах няколко пъти. Какво повече искаш? Искам да ме целунеш. Не очаквах да отидем чак там. А сега? Тайланд! Тайланд беше много по-добре. Аз верно не очаквах да отидем чак там. Изтеглих това, дето е в Мездра. Да пробваме пак. Добре, хора. Мисля, че е време. Време според мен. Да приключим този епизод. Епизод има преди. С победител от последния епизод, който имаше прекрасен сет. Няма да има време да изтеглим всички, за съжаление. Обаче не за съжаление. Не за съжаление. Добре е това. Силни аплодисменти за победител от последния епизод Димитър Шопов. Аз съм Димитър и някой трябва да спре интервютата по Витушка, защото ми писна да ходя там с страх от устен изпит по география, по история, не знам столицата на Норвегия, не знам битката при село Ключ, съжалявам. Винаги имаш някой приятел, който е такъв, мене от сън да ме бутнат, аз ще й кажа. Да, ще й кажеш, братле, ама ще объркаш едно и ще пуснат в ТикТок и чичковците там ще нахранят. Заради такива като тебе приехме еврото, Но, много жалък формат са тия интервюта. Единственото по-жалко са хора... са хората, които спират за тия интервюта. Това са ужас. Това са най-егоцентричните, най-жадни за внимание хора в обществото. И е напълно безполезни. Оня ден спирам за интервю на Вичука. Хванаха вода, предложиха ми нещо, което не можеше да откажа. Предложиха ми ваучер. Аз обожавам ваучер. Аз даже не го погледнах, човек. Той ми каза, искаш ли ваучер? Да. То може и да е ваучер за хероин. Аз съм пристрастен само към ниските цени. Но, много обичам ваучери, аз живея за ваучери. Ако видите стар автобус, ръждясал, с спрей, някой е написал ваучери, аз съм вътре. Отвличат ме някой да ми помогне. Аз не съм тук да ставам стендъп комик, между другото. Аз гледах първия епизод, видях, че дават ваучер. Накрая викам, Митьо, дръж! Айде! Тук съм, всеки епизод съм тука. Всеки епизод съм тука и съм по-близо да го открадна. Сериозно вече, нали? За трети път съм тук, искам да кажа нещо лично за мене.
най-големия ми страх, който е оправдан до някъде, е да се обърна с колата, докато съм гледал някакъв много тъп тикток. И някой полицай, който разследва да види колата обърната, аз съм на 5 части като екзодия пръснат. И телефона ми да продължава да върви Юли Тонкин, как ти обяснява, че ако не ядеш в Хепи, ще си купиш апартамент в София. Това са като тия мотивационните клипчета на 20-годишните милионери, където всички са еднакви, брат. Те всички стават в 5 да бягат, всички четат имейли, по-спа тренират, по-спа четат имейли. И абсолютно всички, детството им е все едно са герой на Марвел, човек. Той като малък е живял в бидона с зелето. Някакви от тъжно до по-тъжно. Аз така викам над бездомния пред нас, човек, ти си на 5 спринта и 10 имейла да си милионер. Това ти е. Друго нещо, което супер много ме дразни, е скоростта, с която се движат технологиите и заплатата ми. Не може в тази икономика да ми пускат хладилници с дисплей, хора. Това е лудница. Аз още не мога финансово да преживея уния, където пускат лед отвън. Аз съм изумен. Аз ако съм с някакво момиче и ме запознава с техните и нали, така влизам в тях и видя този хладилник, аз съм някой тук кърти кинти яко. Всяка капка мистерия за мен изчезва в този момент. Почвам да се държа като гаврош. Аз такъв говоря на баща и господине, здравейте, много ми е приятно. През 5 минути ходя да се сипвам лед такъв. Аз ще го преживея това. За мен това не е голям проблем. Аз съм почти на 30, като малък бях дистанционно, както повечето от нас. Но някой ден ще имам дете и то ще има 10, ще ходят, ще съберат приятелчета и ще ми каже: на Иванчо хладилника може да пуска музика. И аз ще го погледнеш съм, толкова е нисък, защото съм баща. Това момче няма да има хубав живот. Фъстък, хой служи едно дърво в печката и разбести малко антената на телевизора, защото пак фаща би сам канал 1. Не гледай бащата на Иванчо. Хладилника на Иванчо. Той баща му, аз него не съм го виждал в Хепи. Той човек само чете имейли и бяга сутрин. Мерси. Много добре, искам първо аз да кажа това, дето и двамата ще искаме да кажем, просто за да нямаш какво да кажеш. Много добре. Мерси. Много добре, направо. Дайте му, заслужава. Това си беше комедиен сет от всякъде. Даже имам си любима вече твоя шега. Това е с екзодията пръсната в колата и тиктока, защото това е реално хубава написана шега. Не е първото нещо, което сетиш, не е второто, дори ти си там с тъп тикток. Това е. И ти казвам, продължай да пишеш, не знам как пишеш в момента. Това е много яко, защото е процеса. Аз за мен много лесно да правя комедия, защото аз съм като шизофреник в нас. Аз съм живея в студентски и си фащам ролката за такова за Косми и влизам в банята и почвам си правя стендъп. Аз съм в студентски и винаги съседите ми пляскат, жените са такива: да, още, давай, не спирай. Мен материала ми свършва такъв и те искат още. И да. И имаш ли домашен любимец? Не. Вече не. Имаш ролка за Косми, но нямаш домашен любимец. Имаше ги. Това е достатъчно. Не. Искам да разбера повече за него като човек. Много лични въпроси. При мен не дей. Ще изгуби магията. Да, ако искам да поцелувам още малко вътре, за върнем магията. Между другото искам. Нищо. Тоест... Извинявай, само преди пак да почнете с комплиментите. Мите, брат, аз не те харесвам. Ти 2 пъти ме атакува по време на твоя скетч или там, както се казва. Или там какво беше, за разлика от твоята минута. Значи, ти не си не знаеш как се казва, тук ти вярвам много. Храниш хората, които се спират да правят интервютата, ама аз съм един от хората, които организират тия, които взимат интервюта. Това не ми хареса, едното. И второто, да правиш някакви внушения, че ти расте бавно заплатата, докато музикантите те гледат, които не са получавали нищо от 2 епизода насам.
много е вероятно те не са много интелигентни също и те, нали? Но най-вероятно са си казали, чакай сега, ние какво правим тук за да без пари. Да, затова не те харесвам аз. Оценявам го. Не, аз ти благодаря за Ще подкрепата. направя всичко възможно да не спечелиш пак, това исках да кажа. И това оценявам. Ти прави всичко възможно да загубим всички заедно според мен, така че до тук сме доста добре, братле. Аз наистина си викам сутринта, Любо прави подкасти толкова години. Ако нещо за... Разговора ще върви. Да, бе, ако има някакъв момент, такова стане тихо или стане неловко... Ще се целнем. Какво? Да, бе, да се викаш, ще целувам с кадреви и ще се оправи, нали? Стана. Ти беше в Тайланд, ние сдържахме се едно сме в Тайланд. Ти защо? Има един специфичен, който взима интервюта на улица, аз от него го презирам. Защото му се събира слюнка и такова въгълчета. За него ли говориш? Не, аз не гледам много такива, но възможно е. Аз ги избягвам, аз не мога да съм Това е пред много камера. добър казус, обаче. Как да кажеш на близък приятел, на който му събира тук Аз му казах, не ми е близък приятел. за да спре да го прави това. И другото е, ако плюе докато говори, ама такова винаги. Винаги. В смисъл такова, защото не мога да правиш да вереш всеки път. Ама то като се събира тук някак да не плюш. А ти искаш да кажеш, че са един и същ човек тия хора. Да. Тоест, какво просто не сме приятели с тях? Това ли да речем? Не. Ти какво мислиш ми? Ти какво би направил? Нямам коментар. Надях се да имаш, братле. Надях се силно, motherfucking да имаш. Ами това е. Нека Но така иначе много добър сет. Добре, хайде да го оставим там. Хайде да го оставим на добрия сет, на хубавата шега за Юрий Тонкин. Прекрасен сет, братле, благодаря ти. Аплодисменти за Димитър Шопов. Не се набежди към мене, чакай малко. Отдалече ми говори, имаш микрофон. Да кажем хората какво става сега с печелището. Като цяло. Да. Ти знаеш какво става? Я да видим Любо, защото той е принц на лига. Аз мисля, че Любо Джет ще ни разкаже регламента. Любо ще разкаже регламента от сега нататък. Как да изберем победителя в червен микрофон? Обясни на тия хора. Съдейки по епизодите, които до момента сме имали, които аз гледах предният, всеки път има някакъв гаф, така че логично е сега да ми представя. Еми този път започнахме с гафа, така че... Да. Аплодисменти, какво някакъв шумометър. Добре. Това ли е играта? Колеги, изкарайте шумометър, ако може на сцената. А къде държим шумометър, извиняй, в къщата, че съм забрал? Просто си замяташ малко ушите, това косата и си готов. Да. Момчето мен преценя, че става твърде забавен разговор между вас. Затова ще я прекъсна. Начинът, по който ще изберем победителя е следния. Казвам име. Победителя е следния и го посочваш. Това ли? Казвам име. Чакай малко. Какво? Кажи. Не, кажи, Любо, кажи. Какво печелиш победителя? Победителя. Очевидно печели слава победителя. Печели 5 минути е следващия черен микрофон. А след това, ако се представи добре, тогава печели място на шоу. И сега, ако случайно изберете Димитър, ако случайно го изберете, това означава, че той ще стане професионален комик, защото ще има шоу с Inside Joke в най-близкото бъдеще, така че залог е голям, а другите хора там се те виси. Чак пак голям. Добре, нормален размер. Моля? Хонорар дали ще му даде? Първите няколко. Аз не мога да разберете. Хем си схема Джей лъжи хората, хем ни вътре нас да даваме пари. Добре. Сега може би момента за 50 лева да дадем все пак нещо. Еми да ми дадем преди да се тръгнат, освен да, те според мен няма да такова. Добре, айде, Боянка, дай малко барабани. Какво А на нас ли? Не, за вас няма нищо. Просто метни ракетката. Но ме кефи бандата, колко мизерства тервала е с... Отдавна трябваше му вземем нов диоптър, той момчето не ви вижда, не знае какво свири. Тия дрехи на Боянката са на къдрави и изобщо положението е бедствено, но дайте се пада да дадем един ваучер. Ваучер е 50 лева за... Чакай, че едно момче отида да пика да не го оцелим. Чакай, то не го заслужа. Ще обясниш как ще се спечели, че... Ваучера се печели по следния начин. Който хване ракетката, това е ваучера, на който пише ваучер. И после ми давате имейла си и го пращаме ваучера. Тук е така, Любо. Тук е така. Да, знам. Остават при продукцията. Айде! Браво, Иване! Първите ни изкарани пари с Red Mike. Код Red Mike 10 и това са всъщност по-малко пари. Добре. Добре мина и това. Добре става. Нека не пробваме пак. Това е перфектният завършек на този епизод. Не го ли облича перфектно реално? Облича перфектно. Сега ще изберем победителя от комедията. А след това ли ще цува? И след това... Да, ще те кача горе и ще те цуваме. Може и даже и двамата бих ви цувал след този епизод.
Сега чакайте малко. Ще изберем победителя, избираме го, на тръгване все пак ще дадем ваучер, стойте си по местата, за да излезем и да не е неловко и да си говорите с нещо, аз не искам да си говоря с вас след този епизод. И така, начинът по който избираме победителя е следния. Вие гласувате, това е един глас. Къде вие има един глас? Аз имам един глас. Или Жечев няма глас. Ще кажа, че има, но неговия глас отпадна след първите 3 минути от шоуто. И така, айде сега да чуем аплодисментите за Миро Джи. Дай да чуем за Миро Джи, какво мислите? Добре. Айде сега ви чуем за Мириам. Дайте да чуем за Мириам. Следва приятеля на Мириам Николай Николов. Ники води убедително. Обаче след това е ред на Бад Ваню. Бад Ваню, хора! Момчето, което не гледа телевизия, но гледа телевизия и така нататък. И последно, не последно място, дайте ви чуем за Димитър Шопов. Дайте чуем какво мислите за Митко. Имаме един глас от публиката за Димитър. Имаме един глас от Къдравия за Димитър. За кого? Нека с Бат Митко спечели, айде. Ами добре, хора. Имаме го. Имаме победител в червен микрофон. Имаме първия професионален комедиант излязъл от червен микрофон. Едно шоу. Нека не бързаме, но да видим как ще се справим. Някой казват и последния предвид бъдещето на формата. Взимай по изсвет за Димитър Шопов. Битко излезе само за нас, като моля те, излезете ли напак? Между ние сме казали на Дими, че менеджера на Inside Joke, че има професионален комедиант. Казали сме, бе, казали сме. Добре. Се притесня, казахме. Значи поне това сме измислили. Притеснени ли си за първото си шоу, което предстои? Не знам. Какво ще направиш с парите от хонорара си? Че вземеш домашен любимец, за да има какво правиш тази ролка, освен да... Примерно. Ваучер, да е. Така и така, тук искаш ли ваучер за 50 лева, че не ми се нарежда? Не мога да взимам всичко аз. Не, обаче мога да ли помогнеш този ваучер. Ти си човека, искам да вземеш този ваучер. Оприл малко връхчето на ваучера и зарадва един човек в тази публика. Пак Никой, браво! В кофата влез. Някой избяга с ваучера. Някой избяга с ваучера и се бори вратата. Може да съм аз. Само лист хартия. Няма да стигнеш далеч с него. Не, може да си далеч, пак е лист хартия, реално. За първото шоу същите неща ли мислиш да направиш? Не знам. Ще се пусна по течението. Много се радвам, ще избрахме тебе. Да, ще мине много добре. Много ми хареса колко бързо става някаква дива. Такова, извинявай, Мадона. Приключи, да, това беше. Тия 50 лева, не, ще ги фърля там на хората, няма печеля всичко. Добре, последно нещо, Митко, към тебе. Какво би казал на хората, които в момента седят вкъщи, и той е един човек, нека си кажем, и гледат това нещо и си казват, може би и аз искам да се опитам да се смешам. Да, със сигурност, то не е трудно. Нещо на Юли Тонкин трябва да кажеш само, извинявай. Искам апартамент, помогли ме. Това е към той един човек. Аплодисменти за политраченик фонд Димитър Шопов! Аплодисменти за нашия бенд! Йоан, Боян и Теруел, Даян го няма, никой не знае къде, ако го видите, предлагаме награда. Има следващия епизод на 15-ти. Обещавам ви, че е по-добре, обещавам ви, мамка му ще. Благодаря на Къдравия, благодаря на Любо Жечев, благодаря на Бога, че това свърши. Хубава вечер, обичам.